Здравейте, добре дошли в моето трето видео. Тук дойде моментът, в който ще разберете как може да стартирате бизнеса. Изключително се радвам за хората от вас, които стигнаха до този момент. Всъщност, бизнесът се стартира чрез молба за сътрудничество. Тук са плават имената. Това е с цел да влезе името в системата на NLR, в която може да следите всеки един ваш оборот и всеки един оборот на вашите сътрудници. Спонсор, това е човекът, който ви информира, след което, когато се срещнете с вашите приятели, познати, роднини, пишеме техните имена, след което вие сте им вече директен спонсор. Има няколко начина, с които да стартираме бизнеса. Просто трябва да се закупим няколко продукта на компанията с цел да се убедим в качеството. Първите два варианта са намалени от 76 лева на 60, аптечка с 3 алоеви продукта, плюс всички каталози, които са ни нужни за бизнеса, на стойност 60 лева, плюс още 60 лева за продукти, от които имате нужда, които искате да опитате. Вторият вариант е тестерите парфюми, с кутията с тестерите парфюми за 60 лева, плюс пак 60 лева имате свободен избор, каквото поискате. Третият вариант е 240 лева, каквото пожелаете на складови цени от продуктите. И четвъртият вариант, който е най-изгоден, има най-много материали за бизнеса. Аз лично за това стартирах с него. В него са включени аптечката, плюс кутията с тестерите парфюми. Всичките тези каталози, книжки и продукти са намалени от 380 лева на 240 и имат още 120 лева свободен избор. Този пакет наистина е много изгоден и има най-много материали за самият бизнес. Молбата се попълва, ще изпратя файл, на който ще е молбата, ще го изпринтирате, след което ще я попълните, ще ми изпратите обратна снимка с вече от вас попълнената молба. Снимам я, изпращам я до компанията и до 3 работни дни идва пакетът на посочен от вас адрес. След което може вече да стартираме бизнеса. Много ще се радвам повечето от вас амбициозни хора да вземат това важно решение и да работим заедно. Аз лично ще ви помогна, работим в екип, имаме много успешни лидери в мрежата и съм сигурен, че ще сте успешни. Благодаря ви, надявам се да се видим пак и желая ви успех. Чао, чао!